клуб Цари Брат организува една изложба. Чао. Почни са, готов са. Купиш ли тези новини? Пиш. А кое са новини питани да знам за дома за прозвук? Много са добре. Народни новини. Трябва да отложи. Народни новини. Трябва да отложи. Отвугна. Добро вече свима да пожелим. Ovim govorom proglašavam izložbu otvorenom, uživajte u fotografijama i u posluženju.